界のトップを走ってきたブルガリアがソウルオリンピックではドナフスカ選手が銀メダル1つ獲得するにとどまりました。決勝で上位選手に10点が連発されたため予選でのミスが最後まで持ち越され、結局ミスの全くなかったソビエトのマリナ・ロバチ選手の首に金メダルがかけられました。これからのブルガリアの新体操、何を目指していくんでしょうか。オリンピックでは予想されていたこととはいえ10点が連発されました。そのことについてはどういうふうに思われますか。защото 10 това значи съвършенство, да се достигне съвършенство, според мен не е мислимо. そういった中でこれからの新体操というのはどういうものを目指していけばよろしいんでしょうか。мисля, че всяка страна трябва да се развива по свой собствен път. Да се търсят ярко изразени индивидуалности. ブルガリアの新体操はこれからはどうなっていきますか。Мисля, че безспорно след тази загуба ще имаме доста големи затруднения, но също така почти съм убедена, че за нас връщане назад няма. Ние трябва да вървим по този път, по който сме начертали и да се развиваме за напред.